Рел фърст пик е, това е no counterplay. Come on, браткас! Come on! Ай-ай-ай, Виего, а? Каде? Вай, а? Идеята ми е, че май ще взема Виего. Ага, ще патаме за топ, той играе сигна и този матч трябва да се пораме да го импактнем по някакъв начин. Също така, защо виждам хората да играят Вай с това? Някой може да напомни след играта да вида руните на Вай. Тя троли просто кинава. Играе нещо Джескла, моят тиммейт. Отскоро моят тиммейт. Отслед като бенчнахме Рейд, бейсикли тиммейта ми. От това, което мога да пробвам аз да направя, да го инвейдна просто тук е сега. И да го намеря по този начин, може би. Ако той един левел надолу е доста добре за нас да файтваме. Кой е левел 5 на... Това е стена кило с модера. Олафа взе кило, умря едно в едно. Секунда след това, буквално. Шуууу. Това не е окей да го направиш долу. Там само дето се показах общо взето. Не беше добре да се показвам, мишче. О, той си взе табите и ги смени, той затова си губи толкова хардлейн на right now, бай да е. Затова е дед там всъщност. Определено му трябваха таби за тази игра, не мето има 4 ада гера. И Сайлас, който също вкара аутоатаки, също му е му редус, нежда имиджа от аутоатаки. Това е най-добрата игра за табите. Вай е 3-0. Определено доста наядна Вай. Определено с доста наядна Вай ще се разправяме тази игра. Успяхме да го секюрнем Дрейка. Оф, а май тредна едно за едно, не видях точно какво се случи. Той ни хитва там, няма как да го убием. Не го завис дали иска да умре или не, просто така да кажем. Окей, пробваме да играем за кевините определено. Това е мое да вземе два от тях, може би. И не ги е старта на следващи, което е. Интересно, но е супер за нас, for sure. Та, вай, афка люти, не знам какво става. Трябва да реколна да се взема. Ай там, мисля, че буквално вай афака, бай да бе. Не, всъщност се фармила, вау. Ма, играеше буквално с една афка. Не знам там дали са отнали рева, няма как да знам. Но да предположим, че са я. Предположим, че Вайн няма отмисля, че е по-сейф. Геса, иначе не е лесно да убият толкова.
Добре, няма флаш. Ми One HP, тук трябва да дайвнем инста. Кия може би няма да дайвнем инста. Ще рекона тук, просто мисля, че е така. Тай раме за тоя дрейк for sure. Тук с това за репорт не. Доста скубят времето, ако ни вземат килове тук, реално погледнато. Тук ми ще просто трябва да стартнем Хералда. Трябва да съм честен, пречувам, че това е пледа. Тук успяхме доста бързо да вземем Хералда акшена. Тук имаш крапа, но беше трябва да играя за него, но той е за тях, looks like. Не са на хев 2 да гледам. Охо, то ще имаме лут на вай. Това е интересно, това е интересно. Фрешаров, а няма ли фаджи, значи. Азера го хванаха, защото е слаб. Оттам аз мислях Херода, защото съм слаб. Оттам Рела някакси умрява също, защото е слаба. И оттам Олаф умря, защото е слаб. Просто доста слаби. Дракон го даваме и трябва да играем тук. Армор Пен, тя ли ми тая игра? Това само има Армор Вая. Да, Армор Пен е файн, Сандър Скай е файн. А не съм слад, те не са го правили дори. Те няма демидж за барон, ама е хубаво да го чекнем. По нашия портфа, т.е. мислям, че го правят вървато. Те му кенсълнаха типито и я. Сената, защото просто не пушваше ме да минува. На нея нищо ни костваше. А, те пушваха бърна без нито един ларт, така не мога вярвам. Може би в файтва ще се пробвам да флашна на смолдера. Тъй като вече има ефект онзи, който е.
Може би може да финишнат нашите. А тук не може да бия с Молдера, това беше доста аноки наистина. Само Джейс имат просто рева, трябва да играе. Може би трябва дори да са десмаунтне. Имаме 6 кевина, би трябва да овър. Wow, what a game by the way, а? След 2 часа най-накрая направихме една игра, верно, и т.е. спечелихме дори. Като истински гига чадове. Come on now, brother! Don't be playing them games, yeah? Благодаря, че гледахте клипа, guys. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.